В днешно време почти на всеки се налага да запише някакъв звук. Повечето от нас го правят с телефона си. Това със сигурност е най-бързият, но съвсем не е и най-качественият вариант. Особено ако искаме да обработим този аудиоматериал в последствие и да го накараме да звучи добре, като за пред хора. Компютърът ни дава далеч по-добри опции за звукозапис. Стига да знаем как да ги използваме. В това видео ще те науча как да записваш аудио директно в Waveform Free, да правиш основни корекции, да импортираш предварително записани аудиофайлове в програмата, както и да експортираш аудиофайлове в различни звукови формати. Намирам се в стартовия панел на безплатния софтуер за музикално продуциране Waveform 11 Free. Първото нещо, на което ще обърна внимание, стои ето тук в центъра. И това са някои основни аудио настройки. Няма да навлизам в твърде задълбочени подробности за тях сега, тъй като така или иначе всяка първа индивидуална консултация с мен включва тези настройки на твоя компютър, лично направени от мен. Но съвсем накратко да кажа за какво става дума. Първите две опции са свързани с вида на аудиоустройството, което използваш, т.е. с звуковата ти карта. Ако звуковата ти карта е външна, такава каквато е моята, препоръчвам тук горе на Audio Device Type да посочиш ASIO, а на Device да избереш драйвера на звуковата ти карта. Ако работиш с вградената си звукова карта, тук на Audio Device Type трябва да избереш Windows Audio, ако си с Windows, или съответната опция за Mac, ако ползваш Apple-ски компютър. Sample Rate, това е показател, който най-общо казано е свързан с качеството на звука, който записваш. При мен максимално допустимото е 48 000 Hz студийно качество. Това е максимално допустимата настройка за моята звукова карта, която аз съм избрал. Ти можеш да избереш по-ниска, ако работиш, например, с вградена звукова карта, или пък ако имаш по-хубава звукова карта от моята, можеш да избереш и по-висока стойност. Audio Buffer Size, тук няма да се спирам, защото е доста сложно за обяснение, доста технически въпрос. Ако те интересува, свържи се с мен и ще ти кажа за какво става дума. Сега, отиваме на Settings. Settings, Audio Devices. Ето тук виждаме съответната опция ASIO, която аз съм избрал, моето аудиоустройство, Yamaha Steinberg USB ASIO, Sample Rate и Audio Buffer Size, т.е. нещата, които видяхме на стартовия панел в центъра. Тук виждам каналите, които имам на звуковата си карта. Виждам, че всичко е включено. Enabled. Зеленичко с такава чавчица. Output 1 плюс 2. Това означава, че аз имам два изхода, на които съм свързал съответно едната си и другата си тон колона. Input 1 и Input 2 са аудио входове, които аз имам на звуковата си карта. На Input 2 аз включвам микрофона си, на Input 1 включвам синтезатора си, когато записвам. Всичко е включено, т.е. не би трябвало да имам никакви проблеми. Още нещо, което можем да погледнем, тук в Control панел на Sound имаме Playback и Recording, тези две неща. При мен, ето, виждаме, че основната опция, която е още при стартиране на компютъра, си е Steinberg CI2, моята звукова карта, и на Playback, т.е. възпроизвеждане на звук, и на Recording, т.е. запис на звук. А сега да се върнем в стартовия панел на програмата и да видим как да създадем нов проект, в който да записваме. Много е лесно. Ето това синичко квадратче, на което пише New Project. Натискаме ляв бутон на мишката върху него. Излиза ни ето този прозорец. Тук на Name пишем име на проекта. Кръщаваме си го. На Template препоръчвам винаги да използвате Default. Това си е абсолютно празен темплейт, без никакви предварително конфигурирани настройки, и натискаме върху Create Project и вуаля, имаме ето този прекрасен празен проект. Сега да видим как да го напълним. Първото нещо, което искам да обясня, са ето тези неща с имена от трак 1 до трак 8. Както виждаме, на английски те се наричат тракове, на български се наричат аудиописти или аудиопътеки. Това са отделни звена в звукозаписния софтуер,
които могат да помещават отделни звуци. И сега ще запиша звук в първото такова звено на трак 1. Мога да променя името, като цъкна десен бутон на мишката върху трак 1, излиза ми ето това меню, цъквам на Rename Track и си пиша Voice, защото аз ще записвам глас. Можете да си напишете каквото искате тук, да озаглавите звуковата пътека. Следващата стъпка, която ще предприема, е да избера източник на звука, който ще записвам. Тук виждаме, че пише Input 1. Но както ви обясних преди малко, моя микрофон е свързан към Input 2. Затова ще натисна десния бутон на мишката върху Input 1, излиза ето това меню и тук на аудио ще избера Input 2. И ето, виждаме, че моя микрофон вече е активен, този прогрес бар се отсветява в зелено и аз вече мога да запиша гласа си. Как мога да го запиша? Сега трябва да активирам пътеката за звукозапис. Това се случва, като ето тук, това поленце с тази червена точка на сив фон. Натисна левия бутон на мишката отгоре и виждаме, фонът става червен, точката става бяла. Това означава, че пътеката вече е активирана за звукозапис. Звукозаписът стартира в момента, в който аз натисна ето този червен бутон тук долу. Нека да го направя и да запиша кратко гласово послание. Правя този звукозапис, за да тествам как се записва звук. Хоп, я да видим сега какво се е случило. Правя този звукозапис, за да тествам как се записва звук. Така, сега ще видим някои основни корекции, които мога да направя върху записания вече звук. Първо, мога да увелича размера на ето това графично изражение на звуковата вълна. По височина от тук изтеглям си надолу. По дължина мога ето тук да дам плюсчето, а мога и с скрола на мишката просто да го завъртя и да приближа. Тук прави впечатление, че графичната форма на звуковата вълна е доста мъничка. Това е защото аз предпочитам да записвам при тихи нива на звука, тъй като ако в микрофона попадне така по-силен звук, да кажем примерно при пеене, би могло този звук да прегори, т.е. да не звучи добре. Затова аз настройвам силата на звука на микрофона си, като се изкрещя максимално силно в микрофона и видя кога точно ще приближа ето тук върховата точка и си правя нивото на звукозапис от звуковата карта малко по-ниско от това. Звука, който съм записал, макар че е тих, мога винаги да го увелича. И това става като натисна десния бутон на мишката ето тук горе. Виждаме тук Clip Gain. Този Clip Gain с левия бутон хващам и дигам. Виждаме, че звуковата вълна се увеличава. Ето да кажем, ще остава така и да чуем. Правя този звукозапис, за да тествам как се записва звук. Чудесно. Сега, виждаме, че в началото имаме празно пространство, т.е. пространство, в което няма звук. От тук си хващам ето това триъгълниче, цъквам ляв бутон на мишката върху него, изтеглям към началото и мога тук да си хвана ляв бутон на мишката и да привлача наляво, за да минем съвсем в началото на звукозаписа. Мога да направя същото и в края. Тук видяхме, че съм казал два пъти фразата да тествам. Правя този звукозапис, за да тествам как се записва звук. Второто да тествам се намира ето тук, в този регион. Може да искам да го премахна. Това може да стане, като просто натисна Delete на клавиатурата, хоп, и го премахвам. Може да цъкнем с десен бутон на мишката. Можем да направим Ripple Delete, т.е. трием го и приближаваме остатъка от вълната към първата част на вълната и по този начин се отърваваме от излишната фраза. Я да чуем какво е станало. Правя този звукозапис, за да тествам как се записва звук. Чудно.
Сега, в началото и в края на звукозаписа има едни ето такива мънички правоъгълничета, които ако ги хванем и ги провлачиме ето така, получаваме плавно стартиране и съответно плавно завършване на звука. Нека да чуем. Правя този звукозапис, за да тествам как се записва звук. Да, ето звукът започва тихо и завършва тихо, т.е. с засилване и с затихване. Искам да покажа и още две основни операции, които можем да извършим с направения звукозапис. Нека да чуем каква е последната дума. Писва звук. Да, последната дума е звук. Искам да си отделя само нея. Тя започва някъде тук. Ляв бутон на мишката. Задържам и провлачвам към края. Стигам до тук и ето хванал съм си думичката звук. Върху селекцията натискам десен бутон на мишката и тук копи или шорткът на клавиатурата Ctrl плюс C, копирам, отивам някъде напред в тази пътека или мога да отида и в друга пътека, ако искам. Натискам си желаното от мен място, тук давам Ctrl плюс V и ето виждам, копирал съм думичката звук. Само, че тя затихва към края. Аз не искам да затихва към края в конкретния случай, затова хващам това правоъгълниче, придърпвам го надясно и звук. Вече не затихва. Искам да я копирам още веднъж, ама по най-бързия възможен начин. Затова, ето тук горе, отивам, натискам контрол на клавиатурата и го задържам, с левия бутон на мишката, провлачвам ето така настрани и копирам още веднъж думичката звук. Звук. Искам вторият ми фрагмент да бъде по-тихичък, десен бутон отгоре, намалявам си силата, ето виждаме звуковата вълна се променя. Звук. Звук. И да кажем, че тук искам да забавя темпото на говорене, като за целта ще отделя като последната съгласна. Ето тук си натискам някъде непосредствено преди като ляв бутон на мишката. Върху линията десен бутон на мишката. Давам тази опция Split. Ето виждаме, че този фрагмент се разделя на две части. Хващам втората част и я отлагам малко. Ето така, дърпам надясно и да видим какво стана. Звук. Да, все едно произнасям думичката по-бавно. Това са някои много основни звукови корекции, които, разбира се, ще използваш много често, когато записваш. А ако искаш да те науча на още страхотни неща, които можеш да правиш и за които дори не си и помислил с звукозаписи, свържи се с мен, запиши си индивидуален урок и ще ти покажа уникални неща, обещавам ти.